За да се умеси една питка или една баница, най-напред трябва да се пресее брашното, защото да влезне въздух вътре в него и да е по-хубаво месеното. Ако никога не трябва да слагаш несеяно брашно в питката, или в баницата, или къде и да било. Аз съм това го махни. Там тази жълта се облича. Може да не го правиш. Сега като се отсее брашното, се прави кладенч. Слага се, айде да речем тура се, ту градски, ту селски, не знам какво че да е това. Солчица, брашното. Айде сега, кой че... не си сипвам, що млазим. Сипа се в брашното, се слага яйце, олио, оцет, за да се по-хубаво точи. Айде, сипни тук вода. Айде и детето да вземе да замеси малко. Айде, после ще ми даде. Да намесиш повече, да има за баница, защото има много жапареи. Много жапареи са на нива. Много са на нивата и трябва да има си то да ги посрещнем. Да не видите, че сме скрънзави. Още не съм. Ама дай детето малко да се учи. И като се измеси хубаво и се слага да втаства. Когато е запита, да, трябва да вариш, трябва малко пак да почине, да отпусне и тогава вече се точи. Да. Като вташе тестото и се слага у тавата и пак да го остава малко да отпочине и чак тогава се пече. Повечете рестина да го яш. Можеш и топло да го ядеш. Не е лесно. Айде, ела сега ти. Така че върташ и ти написаш. Само с едната ръка, с едната ръче си държи тук това да си не мърши. Така. Браво. Така, готово е вече. Да се направи. Да се направи. Вие сте замесили за това. Ти до вечера, че дойда жезарете, да знаете, нали знаете? Да. Викам те така да се уча момлечетията, защо моите сни са софиянки, нищо не умея, ама вика някой така трябва човек да си разбира, да си неси, утре нема се човек да е жив и така. Ако те чуят, па сега, то си е така. Сега ще че види. Сната си, шефката си и шефката. За това трябва да се учат децата. И аз малко и такова. Така, бурашко им служете малко, намръете ги децата. Така, така. Не да, айде ги. Така. И после, че точиш и ти, да знаеш, ти си най-голема мома тук. Ние са по-маленьки, да си знаеш, утре, да не те опорясва свекървата. Да рече майката да не те учила нищо. И така.
Сега трябва да проседи малко да отпусне. И после ще се точи. Айде това. На така. И го намотваш на това. Ей го до тебе, брашно. Нека толкова къл. Да почнем ли поем? Айде, ела баба сега. Засени на моето место. Вземи кората, препари я на клетката. Така. Айде сега. Тук че въртиш. Така сега малко. Така тестото, ма няма много да навалиш. Защо ако наваляш, много ще залепи, за това и после не може да такова. Търкаш така. Така. И пак така. Айде. Облагала се море драгана леледра, драгано бела драганче, помали тебе море Никола леледра, драгано бела драганче. Ще натискаш насам, да ти се разточи. Айде, пак така. Да ожненива море голема леледра, драгано бела драганче. Айде, пак, опит. Така като го сложиш, само го навиваш с тази рака, така си го буташ натам. Нема много да навариш. Другата. С тази ръка държиш тук като чилката, а другата въртиш. Айде, така търпи го малко. Чекай. Дечица, да знаете, че от това се прави брашното. Това е жито, а това е сърп и се жъне. На нивата и се жъне житото и после се връзда и се прави брашното. Да знаете от какво се прави хлеба. Айде снова, източи ли го, айде? Ако източим, има време до вечера, те да дойдат такива вашите.
я не мам. Я не мам. За тоя погача се меси като обредна погача на бъдни вече. И на нея се слага всичко, което има за теленца, прасенца, пиленца, всичко е изографисано тук, направени са от тесто и всичко е наредено. Как се да изглежда погачата. У един кръг ставиме, това е орачо, с ралото, воловето и орачо. Това е тук кученци. Колипката на кучето, оно седи тук да пази, да не влезне некой дух. Това е прасенцето с прасетата. Това е овцата с ягнетата. Това са пиленцата с тук тежици с ним насълта да ядат. Така да знаете. А баницата, къде учи да месиш, те така изглеждат, когато е наложена от тепсията. Да. И за бъдни вечер, почти за всеки празник се прави баница, погача, само че за различните денове, различни ритуали, различни такива погачи се правят и различни баници. За бъдни вечер стиква. Стиква. А за другите за Великден, например, с сиренце се прави. Да.